И така, здравейте! Здравейте отново след рекламите. С удоволствие искам да ви представя вече тук при мен в студиото Светла Димитрова. Здравей! На теб и на зрителите на ТВ Загора. Станислав Ваклинов. Здравейте. И Николина Георгиева. Здравейте! И така, в месеца на любовта. В месеца на любовта искам преди да започна, тъй като ми каза една много гореща новина и аз почвам като един водещ, няма да му споменявам името, създаваме новина в ефир и то имаме новина, създадахме я вече двете и можеш ти да я съобщиш, тъй като новината е твоя. Не, всъщност новината е на... На всички старозагорци. Да, на всички старозагорци, на тези момчета, които изкараха сигурно един нелек месец. Те трябва да кажат, защото те са тези, които играят. Но в крайна сметка усилията се увенчаха с успех. Баскетболен клуб Берое е избран за отбор на месец януари. Анкетата се прави в София от 1999 година. И всъщност баскетболен клуб Берое е третия или четвъртия баскетболен клуб, който получава тази награда. Другите са баскетболен клуб Левски, Лукойл Академик, който е многократен шампион и баскетболен клуб Черно море. Значи ние сме четвъртия отбор. Четвъртия отбор, който сме отбор на месеца за цяла България. За цяла не, това България. Да го кажем на старозагорци. Гласуването е сред спортните журналисти, така че признанието е наистина огромно. Наградата официално ще бъде връчена на отбора следващия петък в София. Ами, поне е така... Уп, юпи! Нали? Така как ще кажа нещо такова. Много хубаво. И веднага да се обърна към Станислав. Това са много-много мачове, спечелени, въобще много работа, много игра. И има ли умора? Как се чувствате вече? За сега няма умора. Играем матч след матч. Като има повече мачове, има по-малко време за тренировки. И така. А по-добре ли е? Сега аз пак на месец старши треньора Любомичев. По-добре ли е да не го срещате на тренировки, а само на терена? Я зачем? Той е винаги... Той ще го гледа това предаване, така че много внимателно. Той винаги изисква от нас без значение на тренировки на терена максимално, така че... Той ви контролира само с поглед. Абсолютно. Точно. И това всичко беше в кръга на майтапа, разбира се. И специално за Любо, поздрави. Следващия път си тук при нас, обещавам. И така. Поканих ви заради нещо, което правите страхотно, заедно с превентивен център по зависимости, вече почти 8 месеца. Се случва нещо, което обаче някак си остава незабелязано ли, недостатъчно хората го познават. И затова ми се искаше, тъй като всеки петък ще говорим за училищата и за Млада Загора, да поговорим и за тази социална програма, която е алтернатива на свободното време и се казва «Спорт за здравословен начин на живот». Тази програма е организирана между баскетболен клуб Берой, превентивен център по зависимости към община Стара Загора и е за ученици от 1 до 4 клас. Разкажете ми малко повече за всичко това, което се случва по училищата. Станислав, мисля, че и той вече е бил при децата от училищата и не само той, но много негови съотборници. Какво е усещането на децата? Аз знам, че от 1 до 4 клас няма и учител по физическо, така че физическата им култура сигурно не е една от най-добрите, но нека да дам първо възможност на Николина Георгиева малко повече да ни разкаже за самата програма и след това на Светла и на Станислав. Програмата се реализира вече 8 месеца. Ходим по училищата първични занятия, заедно с баскетболния отбор на Берое, заедно с треньорите и там се провеждат такива превентивно-спортни занятия, където децата играят различни щафетни игри, забавляват се общо взето и моето виждане и моята гледна точка е такава, че те са изключително щастливи, когато видят тези високи батковци, както ги наричат те. Какво усещането, когато само задръж си мисълта да попитам Станислав, когато влезеш при едни малки пътпадъчета, които са така почти не се виждат и така подскачат около теб? Еми, гледате странно и най-често задават въпроса колко си висок. Колко и сега, си висок? Да. А задават ли въпроса какво си ял, за да си стана толкова висок? Да, такива да, ни съвсем детски въпроси. Има ги и тези въпроси, но по-рядко. Най-срещаният въпрос е колко си висок. Колко си висок? Оле, продължи сега, аз после пак ще го питам разни неща. Да, продължавам. Значи, ние от страната на превантивния център по зависимости общо взето говорим на децата за здравословния начин на живот. За здравословното хранене, за въобще начина им на спорт и начина им на
на провеждане на тези занятия. И идеята е да се направи, да направим такъв турнир, който се казва Viva Basket. В момента тази програма се реализира и всичко това ще се случи в следващите месеци. И сега, февруари месец, ще приключим всъщност вторичните спортни занятия. Много ми се иска, прекъсвайки тези малко, да попитам, страхотно е да живее баскетбола, нали, за винаги баскетбол, но всъщност как превантивният център по зависимости реши заедно с баскетболен клуб Берое да създаде една такава алтернативна програма за свободното време? На какво залага превантивният център по зависимости? Какво липсва може би в децата, което вие като организатори искате те да придобият като умения? Именно тази алтернатива за спортуването, защото виждаме, че от съвсем ранна детска възраст децата започват да се хранят с различни храни, които не са здравословни. Идеята ни е те поне за малко или за част от това да им влезне в главичките и да разберат, че всъщност не е толкова полезно да се яде тези фастфуд храни, които са и джънкфуд храните, а да се води един здравословен начин на живот. А това означава ли, че вредната храна е първата стъпка към това да почнеш да употребяваш цигари, алкохол, това също вредни напитки и оттам насетне, разбира се, да посегнеш и към по-сериозни вещества? Ами това си е въпрос на личен избор, според мен, но да, може да се каже, че това е първата стъпка за започване на употребата. И това е първична превенция при най-малките. Абсолютно, да. Първична превенция при най-малките и мисля, че до момента се получава повече от... Получава ли ви се? Да. Ето това. И сега, като попитам, получава ли се, преди Светле да се обърна към теб, много искам да попитам Станислав, всъщност, получава ли се на вас състезателите, които наистина сте, според мен, изключително заети, изключително ангажирани и да отделяте от времето си за тези малки деца, за да помогат те наистина да растат по-здрави, по-сигурни в себе си, в уменията си? Еми, колкото и да си уморен, като отидеш там с децата, всички скачат, викат, радват ти се, виждаш искрите в очите, еми, този един час го прекарам. Да, зарежда. Аз знам моето дете вкъщи, като ме погледне и като почна ми се радва за какво става въпрос, камо и другите деца, така че... А каква е физическата култура? Много ми се иска да попитам, не Светлито, а теб, Станислав, каква е физическата култура днес на децата от 6, да кажем, до 8, от 6 до 8 години? Защото от 1 до 4 клас имат ли добра физическа култура или трябва да се работи върху нея? Струва индивидуален смисъл. Според мен трябва да се работи целенасочено. Не само, примерно, да кажеш някой човек да стане спортист или... Въпросът е, че спорта възпитава. Точно така. Спорта възпитава и може би това, което ние наблюдаваме от наша гледна точка, децата като си са позатластели. Водят един доста застоял живот. Има едно затластяване сред децата. Има всичко това, което родителите ги карат само, нали, на хамбургери, едва ли не, или на това гледай мамо телевизия, за да мога аз да си измия чиниите или да си свърша работата и така нататък. Тази програма към това ли е насочена? Към това е насочена, да. Макар че Станислав е прав, не е задължително всички да станат професионални спортисти. Въпросът е да ги научим, че спорта може да те научи и да ти даде някаква друга алтернатива. Да им покажем, защото за един час учебен или астрономически няма как да ги научим. Но можем да запалим в тях искрата и точно тук е ролята на тези момчета. Да видят децата, че има добрия пример, който в днешно време много ни липсва в цялото ни общество и да поискат сами да има алтернатива, да потърсят алтернатива. Случва се. В многото училищата се случва. Да, аз веднага ще да попитам контри въпроса, а всъщност те сами искат ли, идват искат, ли, да. Натискат ли майките си и татковците? Айде, води ни. Ентусиазма се появява веднага,
виждаме много деца след това в залата по време на мачовете на Берое. Идват, гледат, питат може ли да тренирам, къде може да тренирам. Изобщо появява се и се получава наистина. Програмата работи. Сетих се за един много интересен въпрос към Ники Георгиева. Всъщност, вие проверявали сте на лавките, след като са минали няколко такива, разбира се, срещи с баскетболния отбор, психолози, социални работници сред учениците, на лавките намалява ли употребата на шоколади, на вафли, на кола, на всякакви такива вредни храни, на този джинкфуд, намалява ли тази употреба? Има ли някакво такова изследване? Между другото, проверихте ли? Точно ми даваш идеята, че можем да че го можете, направим. Че може да, и това, това да се нещо, направи. Защото не сме да видим не сме как влияе всъщност всичко това. Но, дали но децата да. Продължават, въпреки всичко? Мисля, че това е една много добра идея да го направим това нещо и да видим въобще в района на училището, на самото училище какво се случва, дали децата продължават. Няма начин да не продължават. Както каза Светла, за един астрономически или учебен час няма как да се случи да накараме едно дете да стане спортист и не само баскетболиста, въобще като цяло да спортува. Въпрос на личен избор си е това, но именно това е идеята. И отново към Станислав. Започна в всеки домакински матч да има една програма, която, как да кажа, поддържа публиката, радва всички. Тази програма обаче много ми се иска, предполагам, че и публиката си го задава въпрос, този въпрос, вас стимулира ли ви или ви дразни, тъй като вие трябва да бъдете концентрирани, трябва ви място на терена, а едни малки човечета, които разбира се толкова ви харесват и ви обичат, идват с удоволствие да пеят, да танцуват за вас, но всъщност те така се шмугват между краката ви, хоп, минават между топката, това помага или пречи? Не ни пречи в никакъв случай. Те си изпълняват програмата. Проблема е, когато са повече и нямам място. Тогава е ама кажете проблем. Си го, кажете си го. Хубаво е сега в студиото. Иначе да ние на полувремето сме на разбор така или иначе изпускаме по-голямата част от тези неща, така че няма проблем. Но когато се повече и когато се шмугват между вас, вече малко да, идва то... тежко. Въпросът е някой от тях да не пострада, не за друго. Някой от тях да не пострада, но те пък толкова се радват, че са до вас. Даже не знам, не ви ли пипат, така като гледаме всички отстрани. Та, 8 училища сте избрали. Толкова, да. 8 училища. Питахме да обхванем най-големите, така да се каже, най-централните училища в Стара Загора. Кои са 8-те избрани училища, с които ще се работи на така наречените вътрешни първенства? През март и април месец, доколкото съм запозната, и през май месец ще има вече детска лига, която ще бъде в новия парк и ще е завършването на цялата програма. И до година, да. Както говорихме в предварителен разговор, до година ще започнем отново. От начало. Всичко започва от начало. Всичко започва от начало. Кажете ни малко повече какво ще случи през март и април, в кои училища ще се случи. Ще си позволя да ги прочета училищата. Разбира се. Сол Максим Горки, Сол Васил Левски, Сол Иван Вазов, Сол Железник, второ основно пето основно, шесто основно и девето основно. Тези 8 училища всъщност са избрани да участват в този първи кръг на вътрешните баскетболни игри, които ще продължат час и 30 минути. Ще има щафетни игри между сега март месец са всички втори класове от 8-те училища. Час и 30 минути ще се провеждат тези щафетни игри. Какво ще се случва на тези, как да кажа, спортни празници или как да ги наречем, защото той си един спортен празник? Абсолютно. Идеята е да продължим това, което започнахме през тези 8 месеца и същевременно да дадем възможност на децата да усетят състезателния дух, защото тях това също много ги вълнува. Децата обичат да се състезават помежду си, обичат и да печелят награди, разбира се. Ще има ли много награди, много подаръци? Здравословни. Здравословни. Задължително. Да, здравословни. Ябълки, портокали? Нещо в този стил, да. Нещо в този това стил. Това е страхотно, наистина. Значи през март месец всички второкласници в тези училища? Да. През април месец ще са всички трети класове, като през двата месеца, март и април, ще бъдат избрани от всяко едно училище 15 деца, които ще се състезават след това в новия парк. Тези 15 деца, които от всяко училище ще бъдат избрани, да. Ще бъдат тренирани от кого? Ще бъдат тренирани от треньорите, да. Или от състезателите ще им помагат? Ами, от треньорите главно, но и
При възможност състезателите също ще се включват, защото сега им предстои много... Бихте ли се включвали? Ще се включим, ако имаме свободно време, защото следващите месеци програмата ни е убийствена. И... Убийствена, тежка програма. Чака ни много, или чака ги много тежка програма, наистина, която започва още от утре. Отбора гостува в Самоков, след това ни чака Балканска лига, защото Беро общо взето играе на три фронта. Играе във вътрешното първенство, предстои турнир за Купа България в Ботевград и продължава участие в Балканска лига. И наистина мачовете... И през това време прави най-различни социални програми. Да. Абсолютно. Работи с деца. Точно така. Въобще как дишат тези момчета и въобще всички тези хора. Но, слава Богу, дишат. И много ми се иска да те питам, Станислав, как се чувстваш като състезател от отбор, който е спечелил месец на година? Така, отбор на месеца за цяла България. Еми, за първи път ми се случва, така че как мога да се чувствам? Това е едно малко удовлетворение, че от свършената работа през миналия месец, но те първа ни предстои много работа за вършене, така че... Вършите я както трябва. Както се казва, още сме до никъде. Още сте до никъде. На мен ми се вижда така, че много, някак си като спечели човек такова нещо и ми се вижда, че е постигнал много неща. А Станислав така не ми се вижда много ентусиазиран. Някак си се едно, че има още една, поне три планини да прехвърлят. Общо взето са толкова. Толкова, поне три. Така е, да. Наистина ето това толкова. Е да си наистина спортист и може би от Превантивния център по зависимости Ники Георгиева ще каже, това ли искаме да възпитаме като умения в младите хора на Стара Загора? Да, точно това искаме да възпитаме в децата. Да бъдат спортни натури, да ходят, да тренират. И не само баскетбол, и въобще всички спортове, и футбол, и каквото и да е, какъвто и да е друг спорт. Идеята е въобще да спортуват, за да бъдат здрави, защото само спорта може да те направи здрав. Само спорта може да те направи здрав. Но в месеца на любовта мен ми се иска също в края почти на нашия разговор да ви попитам, както и другите ми гости, всъщност всеки от вас как ще си прекара този ден на любовта, от кой да започна, от Ники, така че какво ще направи в месеца на любовта? Макар че ние в предните гости, не знам дали ни гледахте, казахме, че всъщност всеки ден трябва да е ден на любовта. Не може само един ден или... да добротворстваме, да благотворим или да правим нещо хубаво, всеки ден трябва да ни се случва. Да, в личностен ден. План, как ще си прекараш твой ден? Аз лично моят ден ще го прекарам с най-близките си хора, с моето семейство, с моя приятел също, така че... Е, тук разбрахме, че имаш приятел, защото аз тук Доника питах, Доника сега ти добре, така, ама ти имаш ли си приятел? Тя каза, нямам си, тук всички момчета стиснаха палци, валентинките сега ще завалят. Ти обаче си имаш приятел, тебе тук не можахме да случим. Не, разочаровахме момчета. Разочаровахме всички момчета. Да. Валентинките по-тихичко, по-внимателно да ги се получават към теб, защото да. Ами да, така ще изкарам аз моят празник. Всъщност аз не искам да парадирам с това, че харесвам повече българският празник Трифон Зарезан, отколкото Свети Валентин. По-скоро ще си изкарам Трифон Зарезан, отколкото Свети Валентин. Да. Добре. По-добре да почетем българския празник. Станислав, вече разбрахме, че има дете. Няма да го питам сега всички млади дами, нали? Те си знаят кой както си иска. Ти си имаш достатъчно фенки, въпреки всичко. Как ще изкараш с твоето семейство? Аз ще го изкарам с отбора, не с семейство. Ето това. Това е. Знаеш, ще дадем една... Не знам какъв ден е. Идея, 14-та е неделя. Неделя, еми... Пак сте си заедно. Две тренировки и така, заедно с отбора. Защото на 18-ти почва Купа България. На 18-ти почва Купа България. Идея за въпрос, всъщност, любовта към отбора, отборната любов. Как е тя всъщност? Разбирате ли се там? Как е любовта при вас? Разбира се, в съвсем различни измерения, не в такива, каквито, да кажем, Ники говори. Това въпросът е не да се разбираме и да се обичаме извън терена, mm-hmm. въпросът е на терена да се разбираме. Пък извън терена, по принцип... Едното пречи ли на другото? Ако не се разбирате извън терена, можете ли да се разбирате на терена? Да. Да. Абсолютно, да. Е, ти си първият човек, който... Аз това... Значи, ако аз няколко не мога да го гледам извън работното ми място, на работното ми място няма как да ми се получи да го гледам. Не, ние сме... Ние сме... Имаме една обща цел. Това... кой как, какво прави извън общата ви цел? Да, общата ни цел си е негова работа. Негова работа, да. А карате ли се много извън терена?
Не. Е така, малко да посолим, така, да засолим. Базика, има, разбира се, базици като всеки отбор, но... Всичко... Няма такива скандали, някакви спречквания. А, един въпрос. Още един въпрос, Станислав. Много ми се иска да ти задавам въпроса, тъй като с Булутек 99 гледах аз лично мача и там ми се стори, че някак си то беше като един бой на терена. Така, всички бяха с аркади, бяха паднали, бяха нещо си изкривили ръце, крака. Това често ли се случва? Еми, случва се, затова играем баскетбол. Ако беше... В тази игра е така. Ако играхме волейбол, нямаше да се случи, да. Така. Да. Ама боли много, предполагам. Не, боли, ама минава. Ама ставате и пак продължавате. Да, друг избор няма. Друг избор няма. Ето явно, задавам тези въпроси, за да знаят, може би, нашите зрители, защо всъщност е тази програма, защо е създадена, какво да възпитава в децата. Да стават, въпреки болката, въпреки всичко, което се е случило, и да продължават. Да продължават. За общата цел, за тази цел, която... Да, баскетбол със сигурност и спорта като цяло може да те научи точно това. Да бъдеш дисциплиниран, да продължиш въпреки трудните моменти. Изобщо клише, не обичам клишетата, спортът учи, но спорта наистина учи. И в края на нашия разговор, преди Светлито обаче да ми каже как ще си прекара. Ти с отбора ли ще си? Не, няма да съм с отбора. В отбора си има програма и, както казахме, е доста натоварена. Но и аз ще повторя, Ники, и аз ще бъда с семейството си, с близките си хора. И наистина ще... На тебе можем ли да ти пращаме валентинки? Свободна ли си? Може, да. Може, на тебе... Добре, ама пак добре, че има я. Да. На тебе можем да ти пращаме. Но и аз ще заложа повече на Трифон Зарезан, на българския празник, отколкото на Свети Валентин. Българското обаче все повече излиза. Това е толкова хубаво, толкова чудесно и толкова зареждащо, че всъщност ние наистина сме българи. И това, което трябва да си празнуваме, са си нашите празници. Да. И в края на нашия разговор ми се иска да кажем всъщност всичко това, което се случва тази година. Зете, имаше ли нещо, което да ни научи за другата година, какво ще се случва по тази програма? Разбира се, че имаше, макар че времето за анализи, когато всичко приключи, тогава... А то ще приключи през май. Точно така, когато се проведе този празник в новия парк, тогава може би трябва да обобщим генерално, но да, има неща, които трябва да се поправят, които не трябва да се повтарят и такива, които е хубаво да повторим, защото вече сме сложили някакво начало. След това начало просто трябва да се превърне в традиция. Така че, може би май месец е, сега е твърде рано да се тогава говори. Тогава ще се направи тази равносметка. Да. Обратна връзка от директори, от класни ръководители, от ученици, за когато приключат занятията. Да, може как би... Как се чувстват те им? Може би в края на май месец, когато всичко приключи, тогава ще попитаме и ще поискаме официално обратна връзка от всички учители и от родителите, разбира се, защото децата се споделят вкъщи все пак какво са преживели, и родителите също имат право да гледат и да видят това какво ще се случи в новия парк. В момента имаме такива анкетни карти, които правим след всяко едно спортно такова занятие. Разбира се, оценките са положителни. Да, може ли малко да ни кажеш какви са оценките? Какво... Ами до момента абсолютно всички оценки са положителни. Винаги слагат най-високите резултати. Винаги пишат, че децата са били много щастливи, че са се зарадвали за това, че баскетболистите са били там. И това е, разбира се, от гледна точка на учителите. А пък децата, ти ги виждаш просто, те са с такава усмивка до уши, няма как при тях да е нещо различно. Децата и другото, което най-често казват, освен да ги питат колко са високи, е, че искат отново да дойдем и отново да бъдем там, отново да видят играчите, да поиграят с тях и естествено присъствието им в залата. Това е най-точната оценка. Ако видиш децата от съответното училище, когато си им раздал покани, защото това пък е другия задължителен елемент, освен че им носи много радост, учим ги така на основните неща, им раздаваме покани за мачовете, когато ги видиш в залата, значи просто си свършил работата както трябва.
Това е оценка. Да, чувството определено е прекрасно да видиш тези деца в... от физкултурния салон, как са дошли да гледат. Значи вие ми подарявате, освен това, и присъствие да продължават да гледат мачове за цялото семейство. Това е част от програмата. Да. Че с една покана, безплатно, вие цялото семейство, баба, дядо, мама, тати, братя, сестри, всички могат да дойдат да подкрепят. И го правят. И го правят, което вече наистина си е... Залата се пълни все повече и повече всеки един следващ мач. И все по-май с млади хора и с малки деца, Станислав? Еми, аз много не гледам в публиката, ама... И не трябва, Любо гледа. Не трябва да се гледа в публиката. Те имат друга работа. Господин Минчев си знае работата, концентрацията не, трябва да е на ниво. При всеки положение хората започнаха да се увеличават. Започнаха да се увеличават, това помага ли? Публиката пулса ли е на отбора всъщност? Еми, помага, разбира се, защото като играеш пред празна зала и... Потискащо е. Еми, да се надяваме, че днес Старозагорци го чуха от Станислав Ваклинов, че не трябва да позволяват баскетболния отбор, който е станал отбор на месеца за цяла България, да се чувства потиснат, а трябва да стои в залата и да ги подкрепя. Благодаря ви за този разговор. Надявам се да продължавате с тези хубави добротворства, които правите, да продължавате вие с успехите на терена все повече напред и нагоре. И отново ще ни дойдете на гости да ни разкажете за вътрешните първенства, които са били по училищата, разбира се, за крайното първенство през май месец и за равносметката, която сте си направили за следващата година, защото наистина до момента в Стара Загора и май в България няма такава програма, няма която да съществува програма, да. И да работи в да, толкова така, много така, училища. Да. Затова ви поздравявам. Всичко добро! А вие, уважаеми зрители, не забравяйте да се усмихвате, не забравяйте да се обичате не само в този месец февруари на любовта, но всеки ден. Не забравяйте да подкрепяте доброто, да спортувате и да обичате спорта. И не само. Бъдете себе си, защото само когато човек бъде себе си, може да постигне всичко. До другата седмица!